Беше страшно. Имаше пламъци над 3 метра, тук на порядък от 100 метра. Добре, че бяха пожарникарите да са живи и здрави. Изигра лоша шега, че обърна вятъра към вилната зона, нали? Т.е. към къщите и просто стана ужасно. 12 екипа на пожарната, които работят на терен и очакваме до към обяд да бъде локализирана. Няма опасност за населените места.